Всъщност, ако гледаме всичките футболисти, които играха за Рома с резервите, петте резерви, ще видим, че имаше точно 4 човека, които взеха участие в матч с Милан и не взеха участие в матч срещу ЦСКА. 4 човека, ако броим титуляри и резерви за Рома. И всъщност това показва, че за Рома този турнир, както и за останалите грандове в турнира, не е за подценяване. Защото те, ако каквото и да се случише срещу ЦСКА, им беше все едно, нямаше да пускат Джеко, Педро, Спинацола и останалите, които влязоха в игра на пожар. Това точно така. Носи значи, допълнителен позитив за представянето на ЦСКА и за начина момент, по който ясно, че, е натегнал отбора на Рома. Ясно, че на този етап, все още групова фаза, за Рома може би приоритет е серия. Вероятно е така. Нормално, но съм напълно сигурен, че в случая Пауло Фонсека, треньора, си е направил така горе-долу едно разпределение предвид този ритъм. Особено тази година е специфично. И Лига Европа, и Шампионска лига са на серии 2 по 3. Бързо 3 мача през седмица, цък-цък-цък. Пауза, после още 3 мача. И това, че казваме, четирима само са били с Милан, той пък може пък да един-двама да ги е предвидил за ЦСКА. В смисъл да кажа, тия ще ми, са ми полезни за Милан, тия за ЦСКА, тия за Клуж. И така, в смисъл... Те той си... беше пуснал, извинявай, ще прави, прекъсвам. Същия състав игра срещу Young Boys. И да, окей. Може. Същия състав игра срещу Young Boys. Това, което си говорихме, ти каза тук преди ефир точно, е, че може би не е било предвидено да влизат в игра Джеко и Педро. Защото не, те са топ звездите. А ако видим титулярния състав на Рома, ще кажем. В нападение един, който взеха от Барселона, и един, който е собственост на Реал Мадрид. Скромничко. Да, явка, нека да кажа. Защото може би, като се изтегли от жребия, нали, най-нормалното Рома си казва, ляво, едните шампиони Швейцария, другите, но тук има едни българи, които може би домакинството с тях ще ние най-лесни начин. Тук са Педро, Джеко, тия няма да играят сега. Въпреки това се наложи те да влезат. И бяха много ядосни. Особено Джек, който пропусна две положения. Едното спаси на два пъти Босато, а Педро игра цяло едно полувреме. Той влезе на почивката и въпреки това не успяха. А като казваш за тези, какъв по-удобен момент ти да си играч на Реал Мадрид, Борха Майорал, да си под найем в Рома, да не мога да се докопаш до място в Рома, и ти трябва да излезеш тук и като ти дойдат някакви такива, като се казва, да им щупиш главите. Нали така? Абсолютно. Крис Молинг, играч дълги години в Манчестър Юнайтед, резерва. Ами толкова сега не се докаже. Кога? Доколкото си спомням, имаше контузия. Това е резерва. Молинг е титуляр за Рома. Да, те взеха сега за постоянно. Добре, беше, беше пуснал да трупа игрови опит. Добре, при всички положения той ще иска сега да, нали, така, като е пропуснал, започват и матча, играч като Хенрик Мхитарян, като още няколко имена. Еми, какво повече? Мхитарян сега подписаха за постоянно с него. Така че, и е така, и не е така, всички тия приказки. Рома е един доста звезден отбор, който според мен се ядосва, защото тези отбори, също е ситуацията и с Тотнам в групата на Лудогорец. Те си изчисляват тук първите 3-4 мача, си ги вземат на всяка цена и после последните два наистина се пуснат така малко. Добре, а не им се получава. На всяка цена, на всяка цена не мога да се каже. Първо, защото не им се получава, и второ, сега те, ако искат да вземат мача на всяка цена, си пуснат титулярите, едно по време ще вкара два гола и матча приключи. Да, само че хората обикновено правят точно този принцип. Пускат тия, които по-малко играят, и после влизат другите, ако се наложи. При всички положения, факт е, ЦСКА, сега към ЦСКА, това беше за Рома, нали? Първото полувреме имаше стрес, имаше притеснение, имаше доста индивидуални грешки в някои играчи, дори повтаря, ето го точно, Тибо Вион беше най-грешащия, Йомов Санкаре, Жеферсон, но през второто по време грешките доста се поизчистиха. И тогава второто по време ЦСКА имаше уникални 4-5 възможности, реални за гол. Ами аз бих казал, че и първото по време си имаше две страхотни възможности. Ами там бяха шутове далечни на Лисо по-скоро. Значи извън шутовете далечни имаше една възможност, която отляво нахло Мазико и се излакоми, вместо да пусне на Сол. И имаше една друга възможност, която беше сигурно най-красивата атака на ЦСКА от началото на сезона. С няколко подавания, един извеждащ пас към Мазико, който я върна около дуската и не видях кой точно така погали топката, просто и тя излезе в тъч. Ами, дето трябваше да скъса мрежата. Да, Лисо или Санкаре ли беше, или Юга. Или Синклер, няма значение. Второто по време наистина ни хвана яд за пропуските. Оная ситуация, която за броени секунди Санкаре и Янто след това бие едно воле от няколко метра.
за пропуска на Лисол, какво да кажем, перфектно повеждане, влизане и накрая изключително слаб удар право в ръцете. Секунди след това Йомов имаше много добра ситуация с глава, горе във ъгъла вратаря. Вратарна от Бетис май идва този вратар. Да, миналата година беше титуляр, да, Пау Лопес, да, на Рома, преди това титуляр на Бетис. Така, да. И накрая още един пропуск. Ахмедов, Йомов му е качи на главата. И по отношение на пропуска на Алисол все пак, защото доста хора, може би първосигнално, пък и след това, пак плюят по Алисол, за дето направил пропуска. Чакайте малко, не може да гледаме само финалния удар. За да се стигне до тази ситуация, първо Алисол трябва да се пребори за топката, след това да я поведе, да има необходимата скорост, за да я стигне и в крайна сметка той бива в последния възможен момент преди защитника да го връхлети. Всичките тези неща трябва да се вземат под внимание, защото Алисол извън този пропуск се бори през целия матч по целия терен и бяха съвсем малко, просто изключително малко единоборство. При него се притеснява малко да не започне отново едно такова психическо натоварване от дълга серия без гол. Безспорно, това, което се случи в Дижон, всеки седмица говорим. Гледайте допълнително видеосъдържание от предбанята онлайн, само на сайта maxsport.life.